Ами 50-та година е основан ТКЗС-то. То беше маршал Толбухин, мисля, че първоначалното му име. Когато се обединяваме някъде 56-та година, мисля, че беше, от тогава започна името Ленин. Мина малко време и детската градина кръстихме Ленин. И именно заради това се взема решение за изграждане паметник на Ленин в Новград. Точно тогава се изграждаше и в Русе същия архитект Борис Каража. След изграждането на Русе направи в Новград. Моя баща е първият кинооператор в Новград и понеже с подвижното кино обслужваше много села, там беше първият киносалон. Значи филма за 20 годишната на ТКС-то, филма за откриването на паметника на Ленин, филма за 600 години Новград. Ние от дома с брат ми пренавиваме ролките, защото нали, като се прожектира филма, после трябва да се сложи на макара и на ръка да се върне ролката за въщи. А татко с магаренцето, с 4 куфара бяха, отива и във всяко село на един чершав, на сцена, на една къща и всеки си носи столчето, сяда и гледа и той по нощите се прибира. Или вие, другари и другарки от Новград, па и от Джулюница, и от Кривина, и от Беляново, какво сте направили вие? Ами няма стара къща. Ето там онава забелеята си, а малко бойдиса ли сега за празника? Или тук отдоле, с керемидите, ма вие сте я оставили за юрник, да се вижда какво е било някой. За музей навеч, там вероятно никой не живее вече. 20 години ТКЗС е сниман през 70-та година с голямо тържество на стадиона. Значи, тук от четиритях села, защото тогава е обединен до ТКЗС, между Кривина, Беляно, Джулюница и Новград. Тук е седалището, това е нали, административната сграда. И на това общо събрание, на това общо тържество на нашия стадион има общи трапези, пак също голям концерт на открита сцена. И това е заснимано, както са заснимани детските градини, училищата, лозарските бригади в Беляново, в Кривина, овцеферми, птицеферми имаше тук. Всичко това е, но е черно-бяло и понеже качеството вече сега с тази дигитализация много се влушава, но все пак се разпознават хората. Риба се лови във водата, много ясно. Навсякъде има. Дори и днеска има много рибари в Новград. Повечето се лови на река Янтра, защото за река Дунав трябва по-специфични приготовления, трябва лодки, трябва по-големи мрежи, повечко, но това вече е характерно нали, за тези села, които са на самия Дунав. И днеска има от Новград хора ходят в Дунав за риба. То на времето беше държавно, имаше и частници, те бяха с план. Изпълнява се плана хората и това е. Пак им не плащаше държавата, им плащаше рибата, ама на половин цена там. Сега всичко е частно, държавен риболов няма. Тъскаща тук беше държавен риболов. 8 човека работеха тук. Горе бяха частници само. Сега всичко, то няма риба вече, не е за риболов, ама нямам какво да правя деца, вика и
Та тук по селата няма е работа твърде. И губим се тук, убиваме времето. Замисълът за откриването е в чест на 100 годишна от преминаване на четата на Хаджи Димитър. Това беше 68-ма година. С голямо мероприятие беше в чест на 100 годишната. Волейболни състезания. Сега, където Дунава е дошъл до паметника, имаше поне 40 метра навътре. Сега е влязъл насам. Бяхме направили волейболни игрища, наркоп Свищов, наркоп Бела, тук там кебапчиници и т.н. Палатки. Прокарахме ток, понеже има помпена станция отводнителна, да? И от нея временно прекарахме ток. Големи тържества бяха 2-3 дена. По съдействието на археологическа експедиция от Германската академия на науките се правят разкопки върху разкриването на римски укрепен лагер от втория век преди новата ера. Кастела Ятрос по света е, мисля, по-известен в много страни и сред много хора, особено сред учените, даже да речем повече, отколкото Руси или София. Тъй като има много публикации, много томове, намира се Кастело Кривина Русенско, а българи и германци се работиха там от 58-а, до към 80-та, после от 92-та, когато аз се включих, до 2002-та, после малко 2005-2006-та. Това е една от най-добре проучените късноримски крепости на устието на Янтра и е с много отлични резултати. Българското министерство на културата вече подаде към ЮНЕСКО един списък за включване и на този обект в индикативна листа, за да се превърне утре, дай Боже, в световно културно-историческо наследство. Това, което малко ме притеснява, е, че все още общините не разбират, че трябва системно да се грижа за тези обекти. Не е въпрос да разпечелиш един проект, да освоиш тези пари, да направиш нещо и след това да го изоставиш. Трябва да го стопанисваш, ежедневно да има някакви грижи, да имаш отношение към него, защото ти си собственик, за да може той да ти носи пари и туристите да не секват. Имаме певческа група Здравец, нали, с ръководител Димка Танева. Сега в момента пееме 9 човека. Нали, млади сме. Нали, аз съм ръководител за сега. Ако искате, мога да ви пусна, нали, празници и обичай. Да видим Трифон Зарезан. Трифон Зарезан, село Беляново, село Караманово, село Новград, село Гривина. Либена, мама, на мама, още либена, тати, на мама, още либена, тати. Идеята за фестивала се зароди много спонтанно. Мога да кажа почти на шега, 2016 година. Тогава започнахме всичките обичаи, които бяха представени, бяха от хора от Новград. Може би имаше към 9 обичая, характерни за нашето село. Като се включиха училището в Новград, детската градина, самодейци, пенсионерски клуб, певици. Ние вече четвърта година ще правим обичаи по-нашенски. Първия път го направихме като пробно на площада тук в градинката, защото е много красива нашата градинка. Втората година поканихме общината. Първия път само нашето село направихме 9 обичая. Гергьов ден, Велик ден, Загвезди, всички обичаи. Само ние, групите. Втората година поканихме от общината, пак тук. Третата година вече отидохме на стадиона, защото се разширихме и направихме много хубав обичай на национално ниво. Живота върви в Новград като песен. Аз винаги съм го казвала. И на мен ми е на сърцето това, което съм започнала като идея. От Новград. От това сме ние. Не гледа, решаме за това.
сметка да не спелиш. Е, това са моите пенсионерки. Всички са пенсионерки. Така се разрасна този фестивал. Бяха представени кулинарни изложби, местните ястия, които са характерни за този край. Беше изпълнено селото, центъра на Новград с деца, родители, приятели, близки. Пресъздаде се един обикновен селски дом. Върнахме се в миналото с традициите, обичаите, традиционни облекла. Рибарски кът също имаше. Ами, точно датата не мога да си спомня. Мисля, че 91-а година, след като започнаха промените, и се повдигна едно такова, нали, нареждане отгоре, да се сменят имена на улици, паметници, да се съборят, да се премахнат, защото били тоталитарни символи. Тогавашният секретар на общината се произнеси, че паметника на Ленин е тоталитарен символ и трябва да го съборим. Трябва да го премахнем. Аз на самото съвещание там и, нали, заседание станах и изразих моето становище, което беше следното. В Виена има паметник на съветската армия. Сега като няма съветски съюз, няма съветска армия, дали австрийците са го съборили този паметник? Като няма такава армия и такава държава. Ако викам, те са го съборили, аз съм съгласен с твоето мнение и ние го хващаме с един булдозър и го влачим в Дунава или в Янтра. И заседанието взе решение, тъй като паметника е в Новград, собственост на новградчани, да реши населението на Новград какво да правим с паметника. И аз използвах едно голямо общо събрание, много масово, нали, предложих да се премахне или да остане паметника. Значи, процентно мога да кажа, 99% гласуваха паметника да остане на мястото си. Обаче, дойдоха и други времена и излезе закона за реституцията. Сега, терена тук, Серемара, е собственост на Маргарита Игнатова, а паметника не се знае на кого е. Нали, общината няма като че ли големи претенции да каже, той е наш, нали? Ами, преди години минаха много автобуси, се снимаха на него. Много автобуси съм виждал така, като спират, се снимат, малко се поучудват, тъй. Малко им загадка, ама, и за да се снимат с него, значи им е интересно. Е, защо да се запази пък? А нега не пречи там, може би след 200-300 години ще се чудат какъв е бил този Ленин. Кой знае? Да си стои танко. Ама я ги взимай трите. Я ги взимай трите на прединтературии, да се знае, че кратко е четири. Да, хайде.